Здравейте хора, сега ще играем с Бидонев The Forest Multiplayer. Този клип ще строим основно. Ето това. Ще строим огромна Не само ограда и това, може да построим още една къща, така че нека започваме. Тъй, тук ни трябва още едно. Ние малко сме строили така. Да. Човек. Отдолу идват канибали пак. Ей, те ни спряха. Зато им трябва ограда. Пада! О, точно там исках да падна. Вау, последното как се изстреля. Да. Ние тук имаме малък проблем с оградата и с качването. Тъй, ей тук. Да сложим. Рай да ти Още кажа, едно. май трябваше да обмислиме врата да сложим. Защото на мен ми е доста трудно да се качвам по това нещо. На мен не. Човек, аз направо не мога да се кача. Някой крещи. Не, аз не мога да се кача, човек. Че ли си, Дженифър? Моля, тасква. Човек, аз не мога да се кача на Спрей това паркур. нещо. Можеш ти. Пак сложих две за едно. Да, ето качих се. Ти можеш да изтърва за голяма. Врач. Гущер. Още. Ето, ще пада. Я ще се качим. В коя се качих? Точно като падаше се качих. Тук е много голяма грешка с оградата, знаеш защо? От те тук скачат канибалите и не им взема живот. Да, определено ще трябва там тая. Айде, правя нова. Знаеш, какво мисля да направя? Ние стълби да се качваме догоре. Как те и докъде? От Ей, тука? догоре, да. Гледай как се прави. Да, не мога. Чакай, не ще спя. Или пък да построим една голяма къща. Аз мога, виж ма. Просто трябва да е така. Здравей, господин Хитлер. Знаеш какъв се смеши. С едно краката ти са счупени. Виж какво си взех. Пази се, Борг. Човек, виж къде сложи къща. Какво направи? Да, човек, и Пърто, там пърто, направо пърто. ще има мост. Хубаво, виж какво ти пускам. Добре, благодаря. Аз ще пускам тук да не. Аз ще строя къща. Мале, 125 дървета. Аз ще остаря до тогава. Аз ако още съм жив. Не, чакай, наново ще построя, трябва не още по-висока. Сега, Спокойно. точно не съм. Не точно, ама става. Чакай, Яле. ще строя възможно най-високата къща. Аз ще мятам да не. Малко ме е страх. Да, не е по-висока от предната. Хубаво, давай, ти ги слагай. Чакай.
Ти пускай да нари. Абе! Кой ти е казал? Кой ти е казал, че можеш да седиш? Тъй. Ето. Чакай, искам да скача ще с малко горе. Ти откъде всъщност се качи? От тук. Където? Пуска ли те? Че как? Имам се А, там да, начин. ето. Моля те насам, ариве! Не. What? Така. Май трябваше по-близо да я сложим, за да мога да скачаме. Да. Абе, остай. Не, човек, няма да се качваме в тая къща. Ми стига си е поправил. Не, как ще се качиш в тая къща, ари кажи ми. Хайде го правя. Някак ще се качим. Абе, хайде го правя. Каквото искаш. Оф, чакай. Не, моля те, моля те, моля те. Ариве! Само гледай да ни падне върху къща ни. Няма да пазя. Що не мога да нося по 3 дървета? Стои си викам. Ма то е доста... Голямо чудо е, че можеш да носиш и така. Отва... Пази Човек, се! аз го фанах от въздух. Да, бе, видях. Rock the microphone. Straight from the top of my dome. Ари, сега ще се ги фащам от въздуха. Аре. А пък аз да ти ги свалям погоре. О, направо. Да, и аз ще се къпрести време ти фърляй там. Фър! Айде, бе. Фър! Аз първо накара като да напишем. Чакай, ще стане. Айде, моля те се, падни натам. Падни натам, бе! Че, що си фърлил само едно дърво? Еми, дълга история. Ари, бутни го просто с крак. Идва ти пратката от небе.com. Две точка. Хубаво. Еми, хвърлям ти ги от небето. Дай, фърляй. Сега ме чуваш два пъти. И също. Сега. Чакай. Ма трябва ми енергия. Така ще взема. Човек, мислям в следващото видео да ни направим как намираме Modern X. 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 И то с английски. Може. Аз пък много обичам английския.
И аз го обичам. Фър! Айде, Нещо ма. го фърли. Аре, фърли. Аре, Дай малко размяна. аре. Само на последното. Да, аз ще го А, отсека. чакай, аз отивам да ям, чакай сега. Да бе, вземи си това бе. О, вече се Днес. качвам от първия път. Днес билки си вземи. А? Билките си вземи и ще мине работа. Аз тук имам крака печени. Не печени, ами сушени крака. Да. И ръце. Хубаво, аре, аз ти... О, ес! Правилната посока. Майко! Как е, яко ти го отсяках. Идвай. Ай сега да видим дали ще го стреснем. Борко на парата! Шегувам бе. Просто взех и ти, бе. Виж. Да, и аз не си помислих, че има. Сега, трябва да измислим от какво се качваме, тук че много се прецакахме. Ще ти ще стане ли? Ще качвам върху тебе. Е върху ти. Ей, тук трябва да сложим нещо. Аре, човек. Чакай, така, тук слагаме едни стълбички. Хитлер. Си ти. Хитлер. Чакай, тук така да сложим нещо. Нападат. Тук ни трябват 5 дървета. Не, трябваше по-близо да ги сложим. Искам да го апгрейдна. Много. Борко! С Rabbit Fur, знаеш какво става, бе? Някакво... Виж какво се взех? Виж какво се взех, бе? Виж какво се взех с кожа от заек? Виж какво се направих с 2 кожи от заек? Комбинирай ги. Вижди. Чай да видим какво може да бъде направено. Pouch can be used to collect berries. Berries. Мога да си вземам в него такива. Бери. Strawberry, бери... Ягоди, малини. Малини, да. Ако не знаеш английски, аз да го припомня. Не знаеш английски. Буаре, аз ще вземам. Бери. Ще си вземам бери. Строй! Берис. Берис. Къде има бери? Ти ли си бери? Ти не си бери. Ето. Yes. Да, вземам ги. И аз. Благодаря, че така ми ги отстъпваш. Не ти ги отстъпих. Взех всичките. И аз взех всичките. То явно има и за двамата. Така направена играта. Вземи едно дърво от някъде. Трябва ни за стъпалата. И сега ти... Това го правим ти проуч.
М? Ето blueberries. Can be used in crafting or eaten. Да, само да ги ям. Мале човек. Доста малко ми възстановяват. Все пак се вземаш доста. Много малко ли възстановяват? Да. Ох, че се ударих. Ама като те апгрейднеш брата няколко пъти, става ли още повече? Да, Добре. ама не трябва да прекаляваш. На мен не ми стана. Не, то съвсем малко става, то даже не се вижда. Да. Видя се. Трябва ни само едно дърво и завършим оградата, че стана тъмно вече. Трябва да Майко, аз доста такова бързото. и аз. Демиджа ми е 6. Аз тук съборих едно дърво. Идвам. О, имаш ли 6 пръчки? Гладен ли си? Имам 3. Не, аз съм ти сложил да се пече, защото едно трябва да се разваля. 3 пръчки трябва да имам. се разваля, изяж го. Аз съм гладен. Изяж го това. Не мога. Пръчки имаш ли? 3. Аз стигам за пръчки. 3 имам. Сега пак мога да ям. Той просто ми беше сготвено. Взял го. Айде на следващата сутрин да ходим на това. Ай, тук слагай костите. Да ходим за куфа. Ти предлагам да строим къщата. Да бе, да ходим на пътешествия и да пещерим. Чакай да си да строим къщата. Аз на Окей, пътешествие аре, ходим на искам. пътешествие на пещери. Да, тъпо е. Жена му е 65 минути. Добре, ай. Давай. Как разбрах, И че тръгваме на пътешествието. Ти си го направи. Да. Ето е така скачваш. И отиваш до вътре. Аз го правя от първия път, айди. Много лека плет. Преди си се учил, значи. Айде, давай. Тръгвай. Надявам се, че лека. Първо ти си пара, за да я палиш, аз имам 10 молотова поне. Да. От така някакви дървета ще отида Аз да ги сложа. Какво? Абе, не ми се брои. Давай. Не, вече не. Къде си? Ай, тръгвай. Много стара. Чакай, че се изморих тука. Къде си? Къде си, де? Идвам. Еми са малко. По-бързо. Ай, този път идва и не е от същата пещера. Абе, навътре в гората. Ай, на същата пещера. Навътре в гората искам пък аз. Ху. Опа! Колеги. Бързо вземи нещата от тук. Вземай неща от куфарите. О. Аз вземам като от. И аз. Ти ми обра всичко. I'm sorry, мой човече, но доста тези вещи. Там е. За бърковци и бидоновци забраним. Да. И сега се прибереш от работа ли? Куфари. Чакай, тук има още куфари. О, парцали. Мислиш, че аз не вземам. Ари, идвай да ходим навътре.
Та аз не реагира. Аз ще я бия. Тогава запали. Колко ще е тази? Нито едно. Аз едно. Аз имам 20 пацала. Аз имам 205%. Аре. Чакай да берем берите. Аз брах вечари, идвай. Къде си? Аз ги бера. Има канибали. Да. Чули ги? На Да. палата. Аре бе, Борко. Ме нападнаха и ти се качи. Пък аз Ти просто се се качи. отдръпнах. Съм без бразва. Аре, идвай бе! Кой ти пука? Чакай, ще го трепя с лък. О, доста. Кой ти пука? Гледай. Оп. Идвам да ги трепя. Слизай и ти. Ще му удари ти. Аре, ти. идвай. Да ходим, аре. Дал за трансплантация в Испания. Костенурка. Костенурка. Каква? Тази костенурка е голяма. Човек. Взели си ергана? Ето. Кокпита на самолета. Да. Сега стой с твоя кокопит. Добре, айде не Това съм. е бъбрек. Добре. Да знаеш, няма да ходим в Ледената гора, защото първо ще замръзнем направо там. Второ, няма храна. Нали имаме запалка? Ама няма храна. Човек! Намери голямата дупка на The Forest. Да, бе. Ела да видиш? Добре. Човек, много яко. Някакъв бък има, не мога да скочиш вътре. Човек, долу има вода, скочи. Ела? Човек. Да, бе. Чакай малко. Насам е Modern X. Добре. Ела да видиш. Ето я. Ево. Да. Никога да скачам ли? Не Има можеш вода долу. скочиш. Ти не можеш да скочиш. Той да спира. Те ли? Я Да. пробвай. Нали пробвах? Затова ти Отпускам. казах. Не запуска. Падам! Какво мен там ма спря? Пробвай да. Пробвай да скочиш, айде. Едното. Ето в другите части на горите има други животни. Ти ще ми се катериш ли? Сега ще отсека дървото. Аре бе, този бяга. Ето го горе, все още го виждам. Давай. Като падне дървото, яш. Ще го такова. Какво е много странно ми се че. Ради, идвай. Да бе, замахам едното от дървото. Ето, пада дървото. Пада! И едното падна. И умря. От самото дърво умря. Yes! Ще го падна. Памбита!
Чакай, приближаваш се бавно и тръгваш бързо. Още едно бамби. Идвам. Давай. Спри, не го Абе, гони, няма майната да ми. стигнеш. Ето още два енота. Енот! Карай. Да. Айде да продължаваме да ходим. Остави ги животните. Човек, куфари. Да, бе. Няма да изчакам. И палатки много. Фенерче. Фенерче. Ще го взема. Взех тенджера. И аз много неща взех. Аз просто обикалям. Цъкам. Човек, тук хората. И аз взех тенджера. По-добре не яж губите. Аз изядох една. Без да искам. Още паре. Чакай, бе. Лаптоп. Да, Взех му чипа. и аз взех. Енот. Човек, намерих лодката къде е. Виждам. Няма ходим при лодката. Ела, насам има нещо интересно. Идваш ли? Идвам. О, не. Ес. От какво се пазя? От канибалите. Къде са? Някъде. Да, чух ги. Идвай. Взех се шеше. О. В някоя трябва има съкровище. Мисля нещо много яко. Откъде знаеш? Взем много шета. Да. Обикнах родината. Малко по-нас канибали. Ама пак не харесвам. Да. Човек. Има лагер. Въжета. Аз взех бутилка. Аз взех 1000 бутилки, няма. Взех си флеер! Yes! Взех си един патрон. Аз имам много патрони. Човек, тук на тези палатки може да се сейфаш. Опа, канибал. Добре, убий го. На тези палатки може да се сейфаш. Не се сейфаш. Ще умра. Бързо. Лекарства имаш. Айде наби го де. Опа! Сега си мъртъв. Знам да си избягал. Но не бяга. Не бяга, да. Това е, защото ме удари. А който те удари, ти го удряш 1000 пъти и му отсичаш частите от тялото една по една. Човек!
Става тъмно. Абе, нищо. Да. Да Значи ходим. кога да се биш... Виж, тук си можеш да се сейфваш играта. Не си я сейфай тук. Опа. Да ми биде сейфа. Да. Много лошо. Бързо трябва да се прибираме. Що едно Не. човече ще я пуска тук, като се Не. отходиш. Идва човек. Аз пък искам да го познавам още. Ето е голямата дупка. Не сме обикалили в кръг. Каква е целта да като играеш мултиплеер? Има ли цел за да спечелиш играта? Не. Не, това в синглплеер има. Има. Каква е? Да намериш всички... Хора от екипажа, Хора които от са мъртви, са в една пещера. И аз съм ги намирал. Тая пещера направо към жълти зорди. И всичките са забити. Намерих и сина Тими. Да, бе. Да. Без глава и е забучен. На коло на една пещера. Стой около водата, че да има къде да скриеш канибалите. Аз виждам някакъв огън. Да, ето, Светлина. че има канибали. Тук са, What? долу са. Под самолета са. О, Добре. ари пали брадвата и ги трепи. Не, аз лъка. Аз съм пошел. О, чек, ари. Тръгвай, Дене, оттрепа ги. Ей. О, да, аз трябва... Айде направим огън, трябва да си изпека нещо. Ти гладен ли си? Аз ще си изпека нещо. Малко. Що екрана ми е ТВ? Стана ми нещо на екрана. Най-хубавите служи. Нищо. Аз ще взема месо от сърна. Да ми го издеш, ще ти служи нещо. Яш. Борко. Чакай. Аз върша важната задача да им... Само с shift. Малко Борко. Две да я убием заедно. Идвам. Че на 3 клика не е мишката. Не дей. Все още не се е събудила. Или който и да е. Така, вземай дрехи всичко. Кости. Дрехи вземай. Я виж картинките. Опа, Човек, бързо. тая пещера е брадвата. Чакай. В тая пещера е брадвата, човек. Нали каза първо демите, чакай. Ja. Първи съм аз. Ари, качвай се. Как ще се качвам? Нагоре се качвай, тук няма нищо. Не бе, и тук има да се качваш, не да излизаш от пещерата. Да продължи. О, чакай да сложим нещо да ни обозначава къде е началото на пещерата. О, Тук верно. някъде. Да, и тук беше. Да. Чакай. Маркер се слага. Просто да построим нещо. Ето огън.
Ето. Ма не ми изписва чукчето. Ами, като тирам надалеч, ще ни го изписва. Ти сигурен ли си? Да, давай. Холари. От тук ли? Да. Не го изписва. Дай, качвай се. Не от тук, ама е от тук ли? Само къща като сложиш ще го изписва. Дай, аз ще сложа маркер. Дай, минавай. О, майко. Чакай да сложа един маркер тук. Майко, Бурко. О. Наляво или дясно? Наляво. Човек, айде тръгвай. Не, нали първо даме тебе, чакай. Ти не идваш. Не, аз съм пред тебе. Да, аз съм първо. Ама не шуми, не дай да бягаш. Не бягам. Не дай. Тъй, чакай. Какво е? Надявам се тая пещера да няма Пари. много обитатели. Yes. Пари си взих. Те, Лякай. начай. Вау! Вау, виж колко пари! Виж колко пари! Вау, Ти човек. беше цялото пълно. Яш всичко, вземай всичко. Часовници. Майко, човек. Вземай всичко. О май гад. Към ужасно работи. Чакай. По-бавно да ходим. Така. О, направо човек. Тук Тъпчи ужасно ми работи. сърцето. Човек, намерих катана. Да, бе. Ето я. Къде? Ето я. What? Колко пари имам? 75. Човек, катана, брат. О май Браво. гад. И аз я имам! И аз я имам! И аз я имам! Аре, да се връщаме бързо, като не сме ги изгубили. Чакай да видим насам какво има. Ела, бързо! Само да не нападнат канибали. О, чакай, катаната може да се пали? Не. Как ще се първо? Идвай, после ще гледаме. Идвай, бе. Аре, къде? Насам. О, човек, направих маркер, защо не ми го изписва? Идвай. Човек, ще изгубим пещерата. О, и тук има много такива соди. Къде е, дай? Чакай да си ги разделим. Ето. Чакай да си ги разделим. Така. О, човек, направо. Къде си? Тук. Ето. Аре да се връщаме. Аре. Мале, някакво идва някакъв мутант. Ще поудея. Помня, че отначало имаше такова. Имаше Да, и други пътища. Тук сме. Знаеш как съм го разбрал? О, фак, объркахме се. Идвай. О май гад. Какво е това? Тук. Борко, имаш ли идея? Фенер. Окей, ние тотално се изгубихме в тази пещера. Не, ела, Да, нагоре сме, тук ми бяхме вече. Май. ела. Канибали, само май да не ги събудиш. Окей. Ходи, клекнал.
чули? Пали брадва, пали брадвата. Идва мутант, идва мутант. Чух мутанта. Човек, на къде сме? Чух Аре се- мутант. Аре да се махме от тази пещера. Човек, трябва бързо да се махме от тази пещера. Бягай. Бягай, бягай, бягай като лут, бягай като лут, бягай като лут, бягай като лут. На къде? бягай като лут. Нагоре. Насам сме, ето къде слизаш. Да, ето. Успяхме. О, не, ами ако е долу мутанта. Карай. Борко долу ще. Насам сме. Бързо насам сме, махай се. Ето, Махай се, бързо. успяхме. Борко, О, взех нещо. Какво е това? не Какво е бъди това? толкова плашен глас, че ме плашиш. Ела, бързо. Защото някои мутанти могат да скачат Отсветена без- шарена стрелка и трябва да натискаш R. Мгм. Аз го построих. О. Добре, идвам. О, не, може да ни скочи. А отгоре мога да ме чака 1000 канибала. О, човек, направо. Човек стана примирен. Целихме златната ми. Мгм. Айко. Къде си? Как намерихме тази спеш... О, ес. Ай, идвай бързо да се сейфаме. Всичко е наред, ден е. Идвай бързо да се сейфаме. Пак видяхме слънцето. Да, направо. Майко, погледни си инвентарито, колко неща имаш. Да. Още един флер. Къде? Не знам, взех си... Не бе, не... такова, един А, изстрел. канибали! О, с радост ще ги разтропам с катаната ми. О, убивам! Човек, ще умра! Човек, умирам! Бързо убий го този канибал! Умирам, ще убия катаната! Окей. О, Че катаната ще му взимай. Мъртво. умри, бе! Искам да си тествам катаната. Не е много хубава. О, да, ето го маркера, ни го изписва. Ей, ти пищиш ли ми тука, е? О, Как човек, се катаната е чува? брутална. Накълца го за секунди. Хубаво е. Да, ето ни изписвани маркера, вече мога да си ходим тази Много, пещера. много ма кефи да я държа в ръката си. И много яко изглеждаш, виж, и аз и много яко изглеждам с нея. Да, като самурай. Ай. И удряш като самурай. Да. О, тук малко ме е страх да скоча. Спокойно бе, виж ме. Да. Просто се Да. опускаш и то ти пълзи Да. надолу. Аре, да се връщаме бързо. Да, много ми Представ... Да ходим малко по Представяш ли водата. се да убие човек направо? Малко по водата ходи. А, О, те ще чакай за енергия. Бързо! Човек, представяш сега да ме убият тук. О, човек, идва ли с канибали, докато не е нямало? Не, хич. Да. Ай сега, слагаме си катаната. Не, няма да се я сложим още. Да, ще вземе се бъгни, човек, аз ще се убия. Yes. О, сейфнах се. О, Направо не мога да повярвам, човек. Аре да спираме епизода или малко да изтестваме нещата. аре да си достроим къща. Искам да пробвам катаната как сече дървета. Аз също да направя много. Много неща искам да пробвам. Джек, Как сече, възможно как- ли да се чупи брадвата? Как се че чайки? Какво? Човек има много повече демидж от другата. Тя е най-добрата брадва в играта, човек. Катана? Да. Катана не е брадва. Не мога да сека дървета. Човек не мога да сека дървета с нея. Нали имаш брадва? Да.
Да я тестваме върху някой. Аз Върху се теб. тествах вече. Върху теб. Аз не съм я тествал върху някой. Не мога да се чеш с нея дърва, много кофти. Въпросът е дали ти отнема много енергия, като замахнеш. Не. Не е много малко. Човек, аз съм взел и фенер. О, и аз! Забравих да ти кажа. Имаме батерии. Гърми. Тъй, аре да свършваме. Окей. Хора, Епизода. това беше за днес. Чакай, бе, да отидем в къщата, да сейфваме. И арела. Човек, как мога да спра фенера? Ето, спря го. С... Ел. Да, спря го. Ари да се сейфваме, както във всеки епизод правим. Така, ето натиснах сейф. Това беше, хора, беше доста дълъг епизода. Но, Да. може би аз го отрязах. И се надяваме да сте видели къде е катаната и Да, да я аре, намерите. до скоро. Доста.